Не си е, че се олях, ами и тия космърлаци ме съсипаха. Не знам дали ме разбирате, ама е много гадно. Правиш един маникюр 1 час и после час и половина не мога да го заснемеш. Аз това не го разбирам. Трябва да го таксуваме като допълнително време или по-скоро клиентът трябва да таксува нас. Както и да е моите неволи, такова е положението, но сега искам да ви представя ликвид геловете на Dama Nail Art. Не знам дали сте работили с тях. Аз ги ползвам вече от доста време, а това е един цвят, който много харесвам, 07. Супер готин и прасковен цвят, който се самоизравнява много лесно. Сега ще видите, дори не съм обръщал ръката, само с деталната четка си помогнах, за да вкарам добре материала към кутикулна зона и странична гънка. Като цяло знаете, че съм фен на Dama Nail Art, наистина продукти са им много готини и също време са супер достъпни. Който не ги е тествал, да влиза на damanailart.com и да ги пробва. За да видите цените за професионалисти, трябва да се регистрирате като професионалист и отделно ви давам промокод KRIS10, но това на страна. Искам да ви покажа как завърших този маникюр. Избрах да сложа гел лак Nude 134, който по-отделно, може би, ако е само върху прозрачна база, ще стои доста транспарентно, но тук го поставих само в един слой и наистина маникюр стана много нежен и много готин. Не натрапчив, а в същото време си има и глитър. Междувременно искам да ви се изфукам, че Мариана направи специално заради мен крем скраба им с аромат Love Vanilla. Както знаете, това е любимия ми аромат, но в другото видео ще ви го покажа.